А държавният глава е в Прага на неформален Европейски съвет. Там европейските лидери ще обсъждат дали да има таван на цените на природния газ, как да бъде въведен и дали да засяга целия внос. Има ли обаче вече коментар по вътрешно-политическите теми от страна на Румен Радев? Въпросът е към Мия Димитрова. Добър ден. Не все още държавният глава Румен Радев не е коментирал въпроси, свързани с вътрешната политика. Не е коментирал и въпросите, които днес очакват тук да бъдат обсъдени на неформалния съвет. Той вече заседава, европейските лидери са тук. А както каза и ти, Методия, основната тема тук ще бъде енергийната криза и за това какви мерки могат да се набележат от страните, така че да бъде по-лесно за тях да преминат през нея. Една от идеите е именно тази да има таван на цени на газа. Също така Европейската комисия предлага Европейския съюз да поръчва и да купува газ като една държава, подобно на ваксините за коронавирус. Има сериозни спорове между евролидерите и заради идеята на Германия да даде 200 милиарда евро под формата на дотации за германските фирми, като според тях това противоречи на единните принципи на пазара. Като цяло различните държави имат и различни идеи относно и виждания относно предложението на Европейската комисия, както за цените на газа, така и за останалите мерки. Днес тук обаче не очакваме конкретни решения, но днес тук ще се обсъждат много важни теми, като мерките и ще бъдат подготвени на практика за редовното заседание на съвета, което се очаква в след две седмици през октомври. Така че там вече да има и конкретни решения. Чуйте какво казаха преди срещата председателя на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен и Жозеп Борел. Хранилищата ни за газ са с 90% пълни и това е добър показател. Договорихме втечнен газ от Америка и газ по тръбите от Норвегия. Насочихме и част от свръхпечалбите на компаниите в помощ на нуждаещите се. Това е първата линия на защита за нашия пазар. Сега дойде време да решим как да се справим с резките скокове на цените и манипулацията на пазара на газ от Путин. Това е разговорът за таван на цените. Къде да го наложим и по какъв начин? Вторият ни голям въпрос е единният пазар и равните условия за всички. Да няма конкуренция чрез субсидии. Дискусията за енергията ще доминира този съвет. Трябва да свалим цената. Това е икономически въпрос, но също така въпрос на сигурност. Да, Русия играе игрички с цената на газа, но погледнете ОПЕК и тяхното решение да намалят добива на петрол. Това е директен отговор на нашето предложение да сложим таван на цената на руския петрол. До сега пазарът на петрол беше многообразен, но в момента, в който искаме да свалим цените, те веднага отрязват доставките. Това означава, че енергията отново е най-важният геостратегически проблем. Свързано е с войната, но също и с баланса на силите в света. За това ще си говорим днес.